Бързо. На момче и на момиче, бяло и червено, да са румени за смени. Ние ще ви поздравим с един много кратък мартенски театър. Ще ви разкажем една интересна легенда за Пижо и Пенда, както и те ще се появят пред вас. Моля за вашето внимание. Легенда за Пижо и Пенда. Отдавна, много отдавна, живеели мъж и жена. Мирно си живеели, но болката им била, че си нямали деца. Един ден, когато мъжът събирал реколтата на полето, се появила една глазна старица. Поканили я от тях и я нагостили. Старицата казала: виждам вашата мъка, но аз мога да ви помогна. Вземете тази трубичка и я поставете под леглото си. След време ще имате близнаци. Наречете ги Пижо и Пенда. Когато Пенда стане на 16 години, аз ще си я взема. Изпълнили мъжът и жената за ръката и не след дълго, в една мартенска утрин им се родили близнаци. Момчето било румено и здраво, а момичето нежно и бяло. Нарекли ги Пижо и Пенда, както било предречено. Децата пораснали. Пенда станала снежно бяла красавица, най-красивата в селото. Пижо пораснал голям юнак, много обичал и пазил сестра си. Когато станали на 16 години, се появила старицата. Дошла да си вземе Пенда. Майката се втурнала да защити дъщеря си. Старицата вдигнала ръка и превърнала майката в голямо, цъфнало вишнево дърво. После отнема живота на Пенда. Тръгнали си старицата и по пътя и слънце грее, вятър вее, сняг вали. Пижо се втурнал след нея и я молял да върне живота на сестра му. Старицата спряла и му казала: виждам, че много обичаш сестра си. Ще направя така, че да сте винаги заедно. И в този момент да покрива кацнали два штъркела, а на вишневото дърво се появили две човечета, червено и бяло, привързани с усукани кончета едно за друго. Когато бащата се върнал от работа, намерил пред къщата си цъфнало вишнево дърво, на което висели двете бели и червени човечета, а на покрива двата щъркела да свиват гнездо. От тогава, когато дойде пролетта, започват хората да си слагат пресукани червени бял конец и като видят щъркел, да ги окачват на цъфнало дърво, а Пижо и Пенда и до днес са неразделни. Ами сега, поне да бях станала на момченце по-тенце. Аз пък може да стана жабка на една превръзнала шапка. На една превръзнала жабка. Пролет, кой ще тръгне да се топли? От червеното кълбенце баба ме направи на момченце.
Станах бабино юначе, с бял пояс и кълпаче. Ето от нищо никакъв конец, какъв Ален опет хубавец. Стар съм за нейния внук, да е сит с червени блузки и честит. Внучката и да е бяла, и добрата да свети цяла. Баба ме направи от концентричи, бяло, нежничко, като киче. Ние сме бяло, бяло и червено, за живот и здраве тъй е отредено. Чак да първа пойна птичка, да се върне на ръчичка, бяло и червено, бяло и червено. За живот и здраве тъй е отредено, да не кичат по премени, за деца за смени. Слънцето повали, сясен и земята, вредом са подали стръчета житата. Хей, хей, стръчета житата, хей, хей, стръчета житата. Осми наближава